Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Detroit Become Human. Не забравяйте, че играта благодарение на ZombieG, така че линк към нея ще можете да намерите долу в описанието. Освен това, може да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на цялата техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. А сега се връщаме към Маркъс. Да видим какво ще се случи. Предният път намерихме онзи тип, който трябваше да открием. Джерико. Така. Джош. Саймон. Ще питам за Джерико. Това е Джерико? Това е рефюж за тези, които не искат да бъдат слави повече. Това ми звучи супер. Хайдинг, просто да стане живе, това е свобода за тебе? Хуманите нас обичат. Hiding is the only way we can survive. Не, вярно. If humans knew we were here, they'd kill us. And you knew that only an android could follow the trail, didn't you? Only those who are like us can find Jericho. Эха. If you deciphered the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key. There's a place where we can be free. Find Jericho. I understand how you feel. But we have more freedom here than you ever did. Не, вярно. I came to Jericho looking for hope. Това не е надежда. Това тук си е затвор. You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it. Не е така. You're safe here. You can stay with us as long as you want. Но вие не сте си махнали кръкчетата, ей, умници! Да съм по-умен от вас. Коя е пак таз сега? Така, първо ще разгледам цялото място. Но сега интеракнах той нещо, където трябва да запаля огън. Така. Ооо, ама този огън много осветява, бе. Ай, защо има огън? Те нали са роботи? Кой си ти? Хелло! Ау! Ти едва му говориш, бе, приятел. Ей, ужас. Ау! Ужасно. Няма, спокойно. Ще се погрижа за теб, обещавам. Остана ни да проверим ето тези там двете места. По-скоро ще започна ето тук, като запаля и този контейнер. Не забравяйте колко повече неща направя, толкова повече точки ще получа накрая. Да изслушам и тази история. Не знам какво се случва с смъртта. Не искам и да знам. No, I don't. Well, I'm about to find out. Ау. Колко тъжно го каза. Маркъс. Прехвърли май някакви данни. Или какво? О, не. Тя се изключи. А да му се не види. Следва да си поговоря с... може би този тук човек. О, не. Просто трябва да гледам. Няма що. И какво се е случило тук? They threw him out when they didn't want him anymore. Living on the streets before we brought him here. They'll all shut down if we don't find a way to help them. To help them, we need blue blood and biocomponents. We salvage what we can from those who shut down. Ще намерим. There's never enough. So, how do they survive? Просто не оцеляват. They won't. Ето. Ох. They're slowly dying out.
Не трябва така. Така, здрасти, Норт. Нека си поговорим. 4 weeks, 3 days, 11 hours. О, сигурно и секундите знаеш. When I escaped, there was nowhere else to go. Jericho seemed as good a place as any. Много лошо го хвърля това. Да питам за нея. Function before coming here. Hey! What do you care? Защо са с лошо бе жена бе? Защо бе? Добре, нека питаме за Джерико. Nobody knows anymore. Whoever he was, his body's probably lying somewhere on this boat. Яко путане? If you came here for comfort, you came to the wrong place. О, боже, боже. Тази жена много се отяжда. Може би е ето натам някъде, понеже абсолютно никъде в тази стая не успях да я открия. О, да, някой пее насам и предполагаме тя. Опала! Какво си ти, бе? Луси. Sit down. Вау! Тази изглежда страховито. Show me. Кой да ти покажа, бе? Рана ли имам? Оу. Да. I'll stop the bleeding. Как? Соган? Ти не си нормална, бе! Аз не съм човек! Аха! Да, ясно. Без да ме докосваш, разпи ми металчето само и то се сля. Окей, супер. Drink this. Ууу, кръв. Нека си пина. Дали па няма да ме отрови? Не ми се вярва. Но все пак да видим какво ще се случи. Тези кабели назад са и като коса. Ставам. Give me your hand. А ако не искам па? Ай, сега ще ми изцеди мозъка. Опа. Светнаха и тъмните очи. And you lost it all. Какво? You've seen hell and now hell lives in you. Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light. Еха. Which will prevail? Your choices will shape our destiny. Колко е странно той да говориш с някого, когато му липсва половината глава. Ами добре. Трябва да предложим план на този тук, Саймон. Аз им забрах имената вече. Къде? Cyberlife warehouse is in Detroit Harbor. They have everything we need. The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us. Which is why we won't ask permission. We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed. Maybe. But it's better than waiting here to be shut down. I'm with you. Атака! Maybe it's worth a try. Супер! Този обаче не е много на вид. Съгласи се. Това може би е единствената глава, в която съм отключил абсолютно всичко. И така, сега май се прехвърляме към Конър. О, не! Кара се завърна! Ето я! От колко време чакам този момент? Какво ще се случи сега? Тук е най-интересно според мен.
Soon this will all be just about. Olele! Тази къща обаче изглежда страховита. Надали детето ще е много навито да спи тука. Но все пак да видим. Едва ли и човек ще спее да припари до тази къща, де? Вътре съм сигурен, че ще има още андроиди. Но все пак да не си правя заключения предварително. Изглежда наистина отдавна изоставена. Да позвоним. Мале, как звъни? Айде още веднъж. Добре. Are you Zlatko? Zlatko! Who's asking? I was told you could help us. I don't know who told you that. You came to the wrong place. I'm sorry. Wait. Не, вярно. Щом си Златко, значи ще помогнеш. Come in. А така. Благодаря ти. Хайде, Алис, да влизаме на топло. И пак ще трябва да ти си оправям дрехите. Че като гледам си подгизнала. Come on in. Don't be shy. До сега не ни пускаше, сега пак даже ни кара да влезем. Oh, Еха! Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this. Еба, си на помпаната батка! Тези май са вкарали Лазар Ангел в играта. Please. Make yourselves at home. Откъде да знаем, че това не е капан? И че няма да ви промият мозъка след малко. How did you hear about me? An android. On the street, he said you could help us. Тази картина е много зловеща отгоре. I see. Deviant, huh? What about her? She's human. And you want to find a safe place. Точно така. Somewhere you can start a new life. I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, open spaces. Този нещо подиграва ли ми се? And no android laws. Да, и няма как да стигна до там обаче. Yes, that's exactly what we want. Of course. I can help you. But first, we have to get rid of your tracker. Tracker? Yeah. All androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. Come on. Follow me. Това не звучи никак добре. The little one can wait for us in the living room. No, she always stays with me. А, така, oops. Добре. Ела с мен да гледаш какво се случва, защото... Това не ми изглежда никак добре. Оу, излизаме в мазе. Окей. Става все по-зловещо. Да, аз не го харесвам. Да, ще бъдем внимателни наистина. Олеле! Excuse the mess. I needed somewhere discreet for my machines. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared. No. No, she'll be all right. That's good. Той ще ме заключи. Малката? Да се умитаме според мен. Come on, Alice. This way, please.
Чакай малко. Няма ли друг изход, бе? А, този тук ме чака батката. Не ме пуска. Да му се не види, защо играта не ми дава избор. What? Какво е това? If you could just stand over there. Uh-oh. Нямам друг избор, освен да вляза в машината. Така че... С Богом живот! Да видим какво ще се случи. Този прави някакви настройки. Така като гледам, няма да съм у първия. I should warn you. This could be quite unpleasant. Майчице! Здрасти, Алис. You know what's strange? For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. Ау! Лъжец! Измамник! There's no reason to remove your tracker. What? But you said that... Yeah, people believe what they want. You Deviants are so naive. Знаех се, че това е капан. Expecting me to help them. And I just reset them. Or I keep them for my little experiments. No! Noah! I don't want to be reset. Let me go. Oh, I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Alice, no! Не я пипай! Ей! Мале! So deluded. О, Боже! Think it's time we put you out of your misery. Колко гадна история! Измъкни се! Не, не! Не, не! Започва да ме рестартира! О, не! Алис, ще те забравя! Ах, ти негодник такъв! What you get for having a dream. Няма ли как да се измъкна? Tears and disillusion. Търся начини. You're better off being raised and feeling nothing. No more pain. No more... Ах. Hope's dashed. Алис! Плювни му на тос в лицето! Моля ти се! О, не! Poor little Alice. Oh, looks like mommy doesn't remember you at all, huh? Oh, looks like nee. Mommy's completely forgotten you. Carl, what happened to you? All right, that's enough. Come on. Пусния! А така. Не! Не! You bit me. Еми не, няма да те охапя. Наистина ще те охапя. You some manners, you little bitch. Събуждай се, бе, жена! Ей, негър! Помогни ми, бе! Тя ми промиха мозъка. Find a way to escape. Супер! Така, нека да мерим начин бързо. Докато не съм рестартирали напълно. Така! Айде! Айде! Ала ти се не види. Този кабел не стана. Не свърши работа. Добре, да проверим за друг кабел. Ето този. Чакай са, трябва да спамам 50 неща. А не, този първо. Така. Екстра! О-оу, това не е екстра. Ще се подпаля. Да му се не види. Така, тук няма нищо. Не, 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 не. Бързо! Ами сега? Какво правим сега?
Ето това! Давай, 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 ритай, че нямаме време! Какво стараме? Ай, промиха ми мозъка! Не се получи нищо! Трябва да го посетя той в ливинг рума. Какво е това? Оле-ле! Брадясал човек! Оу, спомени! Какви са тези символи? Знаете ли, че мога да погледна и тук? Оха! Ще отворя. Здравей, шефе! Кой си ти? Еха! You have to remember. For her sake. He likes to play with us. Creating monsters. For his amusement. Мале злодей! Този изглежда страшен. But who's the real monster? Вижте му очите. Look what he did to us. Оле-ле! Ами това момиче! What? You must remember who you are. Hey. Unless the little one will die. Спомни си. Моля ти се. Кара. Дано по пътя догоре да изтрезне и да си спомни коя е. Мале! На то са му извадили ръцете. Така, мога да погледна тук. Да се огледам. А така! Спомни си, че си отряза косата! Браво, момиче! Якетата? Добре. Сега ще се сети как дойдохме. Не. Сети се как се ги подава на тоя. Добре, добре, добре. Спомените са живи. Мога да отворя вратата. Не, не мога. Заключено е. Няма ли да избият спомени? Не. Мога да погледна това. Този зловещ Штраус. Тази картина. Ето сега обаче на масата. Кво? Ще слугувам. Нямам други избори. Отивам да му нося храна на този. Дано пукнеш, дано! Така, влизам в тази стая. Just set it down on the table over there. Така ли? Мале! Какъв ще ти завъртя само? Get rid of that carcass. Next door. It struck off our word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! Did you hear what I said? Yes, Lanko. Я да видим какво става тука. Операция? Така ли? Браво! Luther! Luther! Тос пък какво вика бе, изкара ми акъла? Yes, Lanko. I should be done here in 10 minutes. Отваряме тук. Може би Алис ще бъде тук, не знам. Това го оставям. Там е ремейнинг. 10 минути имам! Who is the little girl? Трябва да си спомня кое е малкото момиче. Бързо! Не ми остава време, демит. Това не ми харесва. Времето тече дори когато отварям нещата да ми се показват.
the master authorized you to be here? You must always obey the master. Oh yes. Maki sebe, brzo. You should not be here. Tazi staja. Brzo. Списание. Надолу. Нищо няма да чета. Само ще прелистя на бързо. Нека включим това. Detroit residents were disturbed by a surprising chase through the city streets this morning. According to several witnesses, a young woman and a little girl were trying to escape from the police, though we still don't know. Това е за мен. Така, още спомени от магистралата. My name is Kara. Супер. Find Alice. Добре. Сетихме се. Сега обаче стана голям проблем. Както казвах, тази къща е същински лабиринт. Нямам идея къде може да е заключена тя, но ще се опитам да я открия възможно най-бързо. Преди времето да е изтекло. Опа, ето я. Мале. Forget you. I'm so sorry. You were right, we never should have come here. Добре, сега обаче да намерим начин да се измъкнем. Follow me and don't make any noise, okay? Така. Трябва да сдържам своите емоции, тъй че да не заподозрят нещо. И няма да е зле. Да погледнем. Добре. I'm finished here. Go fetch the little one. Right away, Zako. Ай, да му се не види. Така. Влизаме отсам. Да се скрием. Zako! What? The little one is gone! Uh-oh. Well, I can't have just disappeared. You gotta be here somewhere. What are you waiting for? Go look. Забелязаха, че я няма. Този тук ли е? Не е ли тук? Не знам. Чувам стъпки. Luther, what the fuck are you doing? Come here. Coming. Добре. Излиза. Мина с големите крачка. Затвори вратата да излизаме от тук. Мале, сега ще стане наистина много напечено. Трябва да намеря начин да се измъкнем. Така. Хайт. Мале! Този пак ще влезе тук и ще излезе. Ето го. Този пушка ли взе? Сега го загазих наистина сериозно. Мале. Алис. Бързо. Ей, не трябваше май в коридора. Ей, тук трябваше. Мале. Чакай малко, бе. Млъкни! Това май е неговата лаборатория. Затвори си гадната уста! Не! Get a flashlight. There's one on the table.
Это тут... Come on, show yourself. Look, I'm not gonna hurt you. I only want to talk with you. I know I shouldn't have erased your memory, okay? I regret that now. And just come on out and everything will be all right. I'll help you. Маме видео. О, не! Адаму се ревиди! Не трябва да бъркам! Бягай! Мале, мразя, когато стане напечено. И предния път избягах от задната врата. Alice! Не! Не падай без дете! Go, Alice! No! Бягай! I won't leave! Go! Run as fast as you can! Айде, те, драма, лама, бързо, бягай! О-оу! О-оу! I warned you! Dreams always end in tears. Я пати! You should have listened to me. What are you doing? Get out of my way. No. Not this time. I said get out of my way or I'll shoot right. Този ще се жертва, а не? Ще ми помогне. Who let you out? Get away from me. Изяжте го. Обей ме. I'm your master! I'm your master! Андроидите се възцариха! Благодаря ти за помощта, Лутър. Не, ме стреляй, моля те. А, браво. Didn't want to hurt you. He programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Eha. Finally, I could see. Bravo, be. I know you have no reason to trust me after what I did, but I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could protect you. You and the little one. Сигурен съм, че ще ме защитаваш с тези пицари. All right. I trust you. Супер. Спасих се. Олекна ми. Това е най-трогателната история ever. Хора, до тук обаче ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!